двете хиляди приказки за нашите братия тук и в Полша, и да сте живи и здрави от мене. Много ви обичам, наистина сме като нас Берлик, няма никъде, обичам ви. За цялата негова честито и давам думата на господин Романов, на моя приятел. Здравейте на всички! Скъпи брати и сестри роми! Първо искам да поздравя гостите, които са на уважили. Също така искам да поздравя кмета, който винаги даде ръка да се отворят вратите на ромското население и на този празник. Не забравяйте, че първият път аз бях арестуван на този празник. Но ето, че с един, който ми помогна, това е господин Цонко Цонев, който подаде ръка и ето, че този ден съществува. Аз искам да поздравя първо моите братя и сестри, които са на Горбет в Полша, защото тези хора не значат от България, а внасят пари в България. Това е плюс за социалната политика и за общината ни Каварна. Те харчат парите си тук и правят големи сватби и поддържат своите майки и деца, които отиват на училище. Ала музиката искам желем за тия хора, които са на Горбет. Поздравявам всички!